Пресли, днес прегледах клипа, в който коментираш продажния репортаж на Нова за хазартните реклами. За мен е не само хазартните реклами, самия хазарт трябва да се забрани. Да вземем Турция за пример, защото уча турски и редовно следи турските новини, за да се уча. Там са решили то проблем отдавна. През 98 са забранени казината, през 2006 са забранени казината, а през 2006 не разбрах. За сметка на това непрекъснато ту нелегални залози и нелегален хазарт, панделите им са пълни. За организиране на нелегален хазарт лежат в затвора. Холи. Но виж сега, Турция е мюсюлманска държава. Ние го проверихме това нещо. В исляма залагането е стриктно забранено. Така че Турция като мюсюлманска държава е естествено да забрани хазарта. В юдаизма също е забранен. Строго забранено, точно така. Аз съм в процес на палиране от едно казино. One step closer. Ужас. Само кредитите почти... Също кредитите почти нямат лихви. Да, ама примерно колко са им лихвите? Я да видим. Много ми е интересно. Дайте да започнем стрима с това. Turkey and България. Така, първо, България има 30% по-висока покупателна способност. Но колко са лихвите на кредитите? Тук го пише. Сега ще го намерим. Salaries, mortgage, interest rates. Чакай малко. Пише, че в Турция лихвите по ипотечните кредити са 34% на фиксирана. Лихвите в България се качват много, между другото, месец за месец в момента, обаче това много владява инфлацията. Верно ли е 34%? Много са им високи лихвите. Значи най-накрая са дигнали лихвите. Мене ми е стара информацията. Average interest rate 2... те сега са ги дигнали. Дан. Вау! Колко са им високи лихвите. Да. Значи все пак са дигнали лихвите. Няма да видим. Туркиш лира. Какво им става с това? Една година. Повладя ли се инфлацията, между другото? 0,68-0,56 от август 2... Да, значи март месец 0,56 май... Да, последните два месеца нямат инфлация. Значи са я постегнали лирата. Е покрай кризата как няма се дига. Да. Между другото, продължава да пада цената на леята. Много странно нещо. Знаете ли, не съм гледал и криптото отдавна. BTC. Я да видим какво става с криптото. О, то е попаднало. Чай са. Не ми е ясно така какво става. 10% последния месец. Чай са. О, то е имало някакъв дип. Интересно. Много хора губят пари в момента. Но очаквам, че... Не, по-добре да не говоря. По-добре да не говоря, защото мисля си някакви работи. През 2006 са забранени онлайн залозите. Извиняй. Окей, разбрах. Ти споменаваш, че са мюсюлманска страна, но те са сунити. Суни ислям. Не са шия ислям. Като Саудитска Арабия и Иран в Турция само има само глоби и пандели. В Саудитска Арабия и Иран направо ги осъждат на смърт. Към шици, какво ли? Значи, виж са, FG, по принцип, суни и шия исляма са на практика едно и също нещо. Има разлики, но те са най-вече в йерархията на църквата. Но, примерно, суни и шия исляма са много по-близки, отколкото православието и католицизма, да речем. Трябва дисклеймер, ако ще говориш. Да. При суни и шия спора е кой е наследника на Мохамед. Това е основното, да. И съответно, кой е по-висшестоящ в йерархията. Докато, примерно, при православието и при католицизма има толкова фрапантни разлики.